Здравейте! Пролетно време в страната. Утре очакваме между 15 и 20 градуса и много слънце. Денят ще започне с температури от -3 до +2 градуса и с мъгли на места в равнините и около водните басейни, но видимостта бързо ще се подобри и бързо ще се затопли. Слънчево и в планините с слаб до умерен вятър от изток-югоизток. Температурата на 1200 метра височина ще бъде около 12-13 градуса, на 2000 метра около 7 градуса. Очаквани дълъг период с високи температури. В петък максималните ще бъдат между 15 и 20 градуса. В събота и неделя стойности до около 17-18 градуса. В началото на следващата седмица с южен вятър температурите отново ще се повишат. В цялата страна дневните ще бъдат около и вече над 20 градуса. До вторник ще бъде слънчево. От вторник вече има вероятност за валежи от дъжд в страната. Такава е прогнозата. Останете с BTV. От мен, хубава вечер!